Здравейте, уважаеми зрители! Целият днешен брой на Да сме живи, да сме здрави ще бъде посветен на народния празник Бабин ден. За да сме коректни с датите, още тук ще уточня, че по стар стил празникът се чества на 8 януари и е последния ден от така наречените водни празници. Те включват Велик Водосвет, Йорданов, Иванов и Бабин ден и обединяващото между тях е водата като символ на здравето и живота. По нов стил Бабин ден се пада на 21 януари. От 1951 година 21 януари е обявен за ден на родилната помощ, празник на акушерките и гинеколозите. Някога обаче родилната помощ се е оказвала от така наречените баби. Те са били сред най-почитаните в селото. Самото бабуване е имало силата на свещенодействие. Ето защо обредността през този ден е подчинена главно на желанието да се засвидетелстват почет и уважение към жените, които са помагали на родилките. Нека първо да чуем, а после и да видим, как в село Красново отбелязват празника Бабин ден. Представихте много интересен обичай, да кажем на зрителите какъв е той и какви основни моменти включва. Да, празника е Бабин ден. Той е много интересен, защото съдържа три момента много важни. И между другото трябва да отбележа, че ние този празник и сега си го правим. Първият момент това е сутринта, ходенето на бабата да се полива. Обикновено ходят булките с бебетата и ги съпровождат свекървите. Носи се пита, баници, може петел сварен с зеле. Бабата ги посреща, поливат на бабата за здраве, благославят е. И бабата мие децата, дава им подаръци, оставят си това, което носят, храната обикновено у бабата и отиват на реката. На реката е най-весело. Какво се случва там? Много интересно. Той някъде около 10:30-11 часа започва. Реката се заприщва и се образува голям вир, гьол направо, в който шуриите качват, всъщност не зетовете, идват с волските коли, качват шуринайките в колите и ги карат на реката. Момите и момците, които ергени са си харесали моми, също отиват да ги водят на реката. И там вече е голямото хвърляне и къпане. Който може да свири, но са свирили, имало гайдари, които са ходили на реката. И там мокри се хваща и хоро, с което дори в реката играят извън реката. После се прибират и се преобличат и тогава идва третия момент. Това е така наречения тупеник. Интересно е, защото аз в Красново за първи път чух тая дума тупеник. Това е яденето и пиенето. След като се преобликат, булките, невестите, ергените и мъжете отиват у бабата и там започва вече веселбата третата. Хапват си, пиват си, веселят се, хора играят и много често дори усъмват. Друга заран, тия моите булки стават рано, ама тази заран са станали още по-рано. Кво така сте решили вие да станете тази заран? За кво? Ами какво е днеска? Днеска е Бабин ден! Ага, ео, верно бе! Ще дойдат булките! Верно! Ще дойдат булките! Аз съм стара баба, ама понякога заборавям какво е. Верно, че е Бабин ден! Верно! Ще дойдат булките, мамо, да те къпат! Ми нека дойдат, де! Ами ти казваш, че си заборавила, ама явиш, тук си се приготвила, чорапите са подарък. Така, ама аз още от предния ден гледам да ги приготвя, че се забравям. Не си забравила, не си. Я да видим разобчето тук ли е. Турнала съм едно поше, бабишко. Добре, мамо, добре. Айде, мамо, айде да ти полети, ще дойдат и другите. Хубаво сте решили. И другите булки. Поливи сега. Гледай да не разлееш водата. Това е сапунчето. Този сапун много бял.
Ти ли го вари? Ами, варихме го заедно с тървата. Убаво, полей сега още един път да манем за понявката. Айде, още един път. Чакай, сега да си мана краищата, че ще като ги умокра и без това е студено и ще замръзна вънка с няква ли. Айде, стига толкова. Чакай да те дара, че си ми огледала децата, че си ги възпитала, научила си ги на труд. Я дайте да се утрия по-напред. Айде, утри се, па дай да ти целувам ръка. Добре, ще ми целунеш ръка, ама преди ми целунеш ръка, за какво ми даде тия терлици? Ами при зимата да ти е топло. Добре си размислила, ама тоя пешкир дек ми го метна и че не биваше да ми го даваш. Разбрали? Шашатате вие двете, че сте млади, аз вече устарях. Ами то пешкир, ни пак са ти шата ми, ама то пешкир е вълнен да ти топли при зимата. Добре, гампера то, ще сложа шарения. Чакай се да ги турнете на стол, ади турнете. Айди да ти целувам ръка, че и тървата да ти поливам. Така, да си жива и здрава, булка. Айде, мамо, я съм ти полея сега, че и на мен си разгледала децата. Добре, полей. Така, чакай малко са пундажува, да чакай де. Сега си пи, да си умей бузите. Стига толкова. Три пъти така рекох, да ме не е страх от мечка. Айде, изтри са. Дай. Стига толкова. Айде и аз да тъдъра. Да си ми жива и здрава, мамо. Много години още, да ни отгледаш много деца. Я дай насам да не влия в мен никак, аз съм заката. Да бабуваш на много деца още. Чулата, Господ. Айде, да си жива и здрава. Я ми целуни ръка, че аз теб ще целуна. Че как си дошла в този дом, с теб лоша дума не сме си рекле. Дай да те целуна. Като моя дъщеря си. Добре, мамо. Патеригата ми е паднала. Ми тия ръкави да ги оставя и тях паша ще ги кура на ука, век със късна анализа. Баба, пано! Трябва те, баба, влизайте, че мой тя гръба. Идваме. Айде, баба, минете в собата там, булките са стегнали, оставете си багажа. Така. Айде, баба. Чакай да оставят тръбата. Остави. Пан сте решили да направите нещо. Булките правят. Булките правят, ама и вие старите до тях, иначе... Да, мамо, детето. Бащарите не могат. Да, мамо, детето. Дай. Да поле аз на баба Пана, че ме е разродила. Генке, как си се обляква, мари баба, ти? Като си от богато място и гледай как си се нагиздила, пен си убава. Дай да ти полея, че ми помогна дай, право, да се здобия с бебенцето. Да си жива, да си здрава. Дай, баба, и толкова не. Иди да си, Генке, жива и здрава. И да имаш много децата да ви помагат на мигата. Дай, дам да се изтрие. Вашата е друга. Кой е така? Мама. Дай, жива и здрава, пак да натъче. Дай сега и да те дъра. Добре. Да си обута, да ти е топло. Където те извикат да ходиш, да не си боса. Дай да ти целувам на ръката. Целувай, баба, целувай, дай и теб да целуна. Колкото си убава, още по-убава да станеш и убаво сте ми оплелеш ушоните, да си изгревам кривите крак. Бабо, не сега, така. Бабе, дай да ни окопаш и внучето. Сега ще го умием. Полейте ми сега тука. И я какъв е дънгалак, само и засмян. Дай. Чакай, баба, да ти умия бузите. Така. Да си бял и червен. Да устареш, да побелеш, да станеш като мен, като стара планина. Ама слушай, да раснеш, юнак да станеш и да си учен. Да те посвърла, толкова голям да станеш. Дай. Бабо, ти има ми тук едно по-голямко братче и не го да умиш. Днеска му е баби не да. Чакай, Мари, я се върни, баба. Върни се, че заборавих, нали съм стара. Заборавих шушончета ти да ти дам на детето. Като го развиеш, да го убиеш. Я, баба, кажи сега. Как се казваш ти? Самими.
кръстен на дядо ти Станю, а? Да. Е, убаво. Дай баба да умием и твоите бузи. Знаеш ли, гаса роди къв мъничък беше. Е, такъв е. Чакай сега такачка да те умия. Не, порасна ма баба. Е, Мико, сипвай тука над мен, Мико, убаво, да не разлеем по пътеката, че... Ай, ти да ми си кара. Ми така, моти да ни се карат булките, баба. Я дай сега тацелуна. Слушай, баба, какво ще ти кажа? Ти, щом носиш името на дядо ти Станю, ще станеш като него овчар. Тия има 200 овце. Ти да и ледиш, баба. Да и ледиш, не да си такъв драгил. Ти на даскалото одиш, нали? Ама чакай де. Чакай де, на даскалото одиш. И она, баба ти пана джандарката, де ви сипва млекото в чашите, нема да го лиска за трапезарията. Ще пиеш и него, и у вас и меда и маслото ще едеш. Да мое да навадиш и ляд овце. И като дое Гергел ден, като прикараш овцете през Мегдана, ще ги закараш на шапкарските саи. Там тия са на твоята пра баба. Оттам са. Мерата е голяма и местото от Господ дадено. И лядо да ги направиш и да бизда. Чакай, нема да си вървиш. Не съм ти дала пара. Чакай. Чакай. Ще ти дам една пара. Монета. Абе, една пара. Ще идеш при баба ти Йона Панчова. Тя за едно яйце дава едно петле. За тая пара ще ти даде две. Като си диеш, едното ще е за теб, ама другото ще го дадеш на твоето братче, ай, да го не фане по щянка. Чули? Айде, бабо Пано. Айде, довиждай. Я идете в собата. Не дей бързахте. Бабо Пано! Бабо Пано! Яла те, Мари, баба! Яла те, Мари! Добро утро! Ох, ние мислим, че ще сме първи! Тя са ни спривариле! Идем да докъпем, нали е бабин ден? Баница ти носим! Айде, баба, баницата внесете там в собата, на паралията оставете! Я гледай, каква хубава пита са направили! Спривариле са ни! Млади булки работи! Ето и нашата баница! Нека майка да го вземе, да мога да ти полея, бабо па. Да. Айде. Дай невясто, дай детето. Айде. Па полей на баба Пана. Айде, бабо Пана. Ето са Пана. Айде да ти полея. Защото аз много шумя. Бавничко, баба Поливи. Бавничко. Ели сапунчето. И вие сте варили сапуни. Вашия сапун е обав. Я гледко. Мама, мама е табитлийка. Тя обича хубавото. Много. А сега, чакай, Митке, че нали съм устаряла краеца на клопата ми. Не бе бърза. Полетичка. А, така. Живи и здрави. Айде, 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 айде да се изтрие. Айде, земите се изтрие сега. А, такачка. Айде, баба. Рожба си не може. Кръпата да бе, тя бълки ти ще е продадат. Ще е приберат. Аз нямаше да си имам и рожба. Много ми помогна. Ето и дърво. Цяла нощ не спахме и двете, ама най-после дойде бебето при нас. Сега свекър се грива, всички се радваме, всички сме доволни, че ни помогна много. Дай сега, дай кърпа, мъжа ми на Съборови, в Старосел, и специално за теб е купи. Да си жива и здрава, да се е носи със здраве, че сме ти много благодарни. Айде, дай да ти... И аз се аресвам, баба, и винаги ще си е турям гаса при мен. Айде така, айде, амин, жива и здрава. Е, айде сега. Я да видиш сега и нашата мума. А, сега. Видиш ли? Ма тя много за смяна, Малане, ма глей, толкова умова. Умова като майката, като бащата. Пай за смяна като бабата. А, така. Я дай баба сега. Айде да ти полеят и ние да. Тука, Ване, сипвай. А, такачка, баба. Айде, поумие. Да си бяла и червена. Да си тънка и висока. Да си най-умовата мама. Таргенете по теб да бягат. Дай, да бабе. Амин. Като пчелите на мен. Чакай да те подфърла, да станеш тънка и висока. Най-умовата му масело. Чулта, Господ, вземи го нещо. Аз ще си я взема. Тя ще си я взема. Айде, яма мама тук. Мама рожбицата. Митке, чакай. Ай. Аз не съм заборавила. Она, баба Пана. Айде, тия чорапчета, да ги обувате, тега развиете. Живи и здрава да си. Айде, всичко да е добро. Айде. Ми ти бари, баба. Още едно детенце имаме. Ми той на дъщерята пък, другоселче. Луна, дето е луна. Луна.
Където и нея си е ловила. Ми то и това голямо станало и станало, я пораснало. Ти одиш ли, баба, на училище? Да. А, така. Даскалете да слушаш и всичко да запомниш. Да станеш писмена, грамотна, да се научиш на всичко. Тук ще ти дам една пара. И сега като минеш по края Албанеца, ели ще си купиш целувки и алва, ели ще диеш от дяди бито бузачията, си купиш буза. Чули? Нема си ги даваш на никой. Баба Пана, помниш ли? Помниш ли цяла нощ как седяхме? И колко ти разправях? Колко зор видяхме, па колко години чакаме това дете, баба Пано. И тогава ти го разправяхме и сега да ти го кажа. А къде ли не ходихме? Та по докторе, та по черкови, по манастире, доде да го стигнем. Ама от какво ли беше? От що ли беше, баба Пано? Не знам, Бог знае, ма изглежда от она ябълка, където баба Мария донесе. От иконата на Богородица на Връбница. Така, така. Сигурно от нея беше, от тогава нашата булка си пана това дете. Ама слава Богу, благодарение на теб да си ми жива и здрава, баба Пано. И вие да сте живи и здрави, баба. Ама да, аз ще ти дам тук една пара, една жлатица за благодарност. Аз сме си малко по-заможни и може да си позволим да ти целувам и ръка. Може да си позволим. Да сте живи и здрави, баба. И аз да съм жива и здрава. Ние си имаме сега всичко. Сега ми една даваш. Като дойдете друг път, повече да повече ми дадете. Повече ще дадем, баба Пано. Ама чакай, аз я носа ти тук и нещо друго. Чакай да ти подам. Какво ми носиш, мари, баба? Едно павурче. Па да си го прибереш, баба Пано, и само ти да си го... Е, това е нещо убаво. И аз си пий ни една рекийка. Така на здраве. Люта Красновска! Скри си Евдолапа! Ша се скри Евдолапа и никой нема да я знае! Ода къде ода, шатам, кво шатам, ша си глътна! Сега ще го скрия в пазвата, никой да ми го не види! И оттам Евдолапа! Ми я да видим сега па тия булки тук, какво си изнаправили! Я и пита, и баница! Я, булките са дошле! И додохме, додоме, да укъпем, баба Пана. Здраве. Гледай, децата колко са пораснали. Добре заварила, добре заварила. Ой, това дете много е пораснало, добре дошле. О, мале, гледай какво са натолчили, какви пити са изнаправили тия булки, бе. Вие не сте спали, бе. Е, работят ни булките. Абе, много нещо сте изнаправили, бе. Работливи булки. Мамо! А пък ние ще отиваме на реката, че бати ни чака с колата да ни го къпе и да се стягаме до вечера за... За топеника? Топеника. Убаво. Айде, мамо. Айде, а пък ти се наметни да ни стинеш. Ето, айде. Айде, ти дошли, Бог. Дай да наметни, баба Пана, да ни стинеш. Айде, да ни... айде. Боле, айде че бати ни чака с колата. О, връвите, че бате ти като е съчобръсна. Айде, отиваме на реката. Делат, и като диете на реката, да си вземете нещо и се облечете, че като ви умотва, че се разболеете. Чухте ли? Айде. Айде. Ами айде, да, я да видим тия баници. Айде, чупете на малките дечица. Да отчупим на децата поне, па и ние да отиваме. Айде. Айде. От която? И двете са, и питката е хубава, и баницата е хубава. Айде! Айде, от това и от това, зиме. Айде, айде, айде. Айде, айде и ние да отиваме, че няма време. Баба, баба, ние тръгваме и ние. Тръгваме си и ние да отиваме. Айде, баба, врвите, ама да не забравите, ша дойдете след река. Ша додем, ша додем. Да си направим нашия топеник. Нали знаете как го правим? Каквото сте донели? И ние дойдем, ще дойдем. Зеле с кръвавица, ще апнем, ще пинем, ще попеем. Що ми има зеле с кръвавица, ще дойдем. Ай, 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 малка, много малка част от днешната ни среща ще отделя специално за рубриката Загадка. Вижте каква е вашата задача за този месец. Денят, в който прабългарите са изпращали старата и са посрещали новата година, е наричан Единак. Коя е датата?
Отговорите ви на загадката за месец януари очакваме на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването dzdz@abv.bg. Срок за отговор имате до края на януари. Първата част от днешната ни среща в Да сме живи, да сме здрави видяхте как се празнува Бабин ден в хисарското село Красново. Също така видяхте обичая пресъздаден сценично. Сега, като истински изследователи на българските традиции, ви каним в Велико Търновското село Самоводене. Това означава, че от Южна България преминаваме към севера. Заповядайте с нас и направете съпоставка между южното и северняшкото честване на празника Бабин ден. Екипът ни е тук, за да заснеме Бабин ден, който имаме удоволствието да предложим на нашите зрители. Нека да кажем първо, традиция ли е в Самоводене да се прави този ритуал? Ами традиция, но до сега не сме водили бабата на чушмата. Традиция миналата година с акушерката я правихме тук на място. Дори имаме снимки, може да ги покажем. Бабите трябва да се съберат. Да хапнат, да сръбнат и като се понапият, излизат из улиците. Нашия мъж дед го срещнахме, той се съгласи да го обличем като жена. И го ползвахме? И защото на нас не трябваше да го ползваме. Трябва да ни закара някой бабата на чешмата. И заради той го облякохме в женски дрехи. То се казва обичая влачугане, защото се влачи акушерката, бабата. Влачи се там, тя се дърпа малко. А пък там трябва да я влачугаме. Значи... измиваме или... Това е ролята на водата. Какво символизира това измиване? Ами изворна вода, пречиства всичко, да е са живи и здрави. Тя да ни е жива и здрава, за да може да се изражда, да бъде полезна на селото и да изражда хубави деца. Вярвате ли в силата на водата? Вярваме в силата, защото тя водата е извор на живот. Измива. Извор на живот.
всичко се е състояло най-напред от водата. И бабата там я дарим. Да бъде жива и здрава, да има родилки да изражда, пожелавам и го. И тъй. Хайде, хайде, баболея, хайде, хайде, баболе, чазърле, како шеркеле, баболе, како шеркеле. Че са ти дошли невести, че са ти дошли невести, невести млади хубави, невести млади хубави. Тук в пенсионерския клуб какво точно пресъздадохте? Ами пресъздавахме, нали, детето още се е изродило и къпането на бебето и след това измиването на ръцете на бабата и тя, коя, нали, просто нарича децата да са живи, здрави, да се родят повече деца и захранваме бабата след това, да ни е жива и здрава. Да е живо и здраво, да се изучи за гордост на родители и на цялото село. Дай Боже, да е живо и здраво. Няма, баба, няма. Да е живо и здраво, да дрънкат устата му така, както дрънкат орехите. Освен на магията на водата се осланят и на магията на словото, това наричане. Каква е роля изпълнява? Ами наричането е с надежда, че той нещо ще се случи. И всяка почва да нарича, нали, едно време имало, дето наричат урисниците. Урисници, ние се явяваме нещо като урисници. Всяка нарича бебето да е живо и здраво, да се изучи, да пее, да работи, да бъде полезно. Има ли много деца в... Има ли много деца в самоводене? Ами, тази година гледам тук през лятото доста дечица. Доста дечица, майките тук си се събират и доколкото виждам деца има достатъчно, докато преди няколко години само едно дете беше се родило в селото не. Пожелавам да има много деца на това село. Сега, като ги прикадихме, сигурно за напред ще има много булки да родят. Дано. Кой друг да почерпи на бабин ден, ако не самите баби? Затова и към тях ще бъде днешния музикален поздрав. Желаем добри старини, здраве и много-много внуци. Честит празник, баби! Следващия брой на Да сме живи, да сме здрави, уважаеми зрители, очаквайте на Трифонов ден. Довиждане! Баба винце пила, че се понапила, премени се баба, като мома млада, на хорода иде, слибе да се види, на хорода иде, слибе да се види. Турила си баба, метла за косица, намаза си лице с брашно и са стрици. Турила си баба, черга за сукманче, сажа за коланче, верига герданче. Па се втурна баба долу към селото, долу към селото.